Черный Марс. Привет, кстати. Коя България? Казвам се Йордан Йорданов, роден съм в Стара Загора. Израснал съм тук в този град и след това така се стекаха нещата, че лека по лека започнах да работя в чужбина. От 5 години живея постоянно в Англия, като времето, което прекарах навънка, някак си с по-бързи темпови започнах да се променям. Като цяло хората сме свикнали, имаме изградени навици и когато влезем в непозната среда, ни даваме задна да се върнем, където знаем какво ще се случи, където ни е удобно, а растежа се случва точно когато се впуснеш на дълбокото и непознатото. А мислиш, че можеш да направиш чужбина дом? Не, по-скоро нещата, които съм видял там, бих искал да, ако е възможно, да успея да внедря тук. Поне това, което ми е направило впечатление. И може би на някакъв по-късен етап ще опитам. От тук пък следва въпроса, къде е по-добре да се живее, дали в чужбина или в България, но ние имаме много добра поговорка, камъка се стижи на място. Въпрос на време е, може би, кога ще взема окончателно решение да се завърна и мисля, че вече се е поизбистрил. Докато бях в Англия, разбрах, че има прият план за застрояване на част от този огромен парк. И интересното беше, че никой от съгражданите ни тук не предприе някаква инициатива да започне нещо в тази посока. Самия град даже не знаеше. Та така се случи, че трябваше аз да се прибера от Англия с още един приятел, от който аз разбрах. Двамата започнахме. И така лека по лека, за мое голямо очудване, се появиха и други хора. И сагата продължи почти 6 години вече. Последно имаме приет подробен устройствен план на част от парка, т.е. на тази част, която беше предвидена да се застроява, да бъде запазена. Интересното също е, че когато започвахме, всички ни казваха: нищо няма да направите, знаете ли кои са срещу вас, и може би трябва да си малко и луд и да не слушаш какво ти говорят хората, просто да опиташ, а каквото стане. Този ти опит, даде ли ти може би някаква надежда и беше ли някакъв катализатор за твоето прибиране, което обмисляш? Определено аз и на хората, с които работихме тук по този казус, съм им казвал неведнъж, че благодарение на това, което те постигнаха, защото в моите очи цяло заслугата е тяхна. Може би, ако не се бяха появили те, парка щеше да бъде застроен. В един момент изгубих вяра, че наистина нещо ще се случи и ще се обърне посоката на процеса. Защото за мен борбата за този парк беше борба за България в умален вариант. Та не веднъж съм им казвал, че виждам светлина в тунела и вярвам, че има и други хора като тях, които при по-голяма активност биха могли да дадат ласък за по-бързо издърпване от дъното на държавата ни. Въпреки че нещата са много сложни, поне аз така ги виждам, те са навързани. Като започнем от образование, най-важното, здравеопазване,
икономика. Това са най-важните сектори, които в България специално има доста проблеми. Може би сте чували за едно село близост до София Чавдар. Той е за мен един пример как нещата могат да се случват и в България, когато средствата, които се отпускат, се управляват разумно и както голяма част от хората казват, по-малко се краде, защото в България, каквото и да си говорим, парите потъват и изчезват. А би ли определил българина като щастлив? Това е много субективно. Аз и одеве, докато говорих, ми казах, че то щастието е просто миг. Една интерпретация върху случилото се е всичко. А щастието, то е преходно, както и нещастието. Определено в България не е лек живота. Това е моето мнение. Постоянно търсим нещо навънка, тук. Но аз не мисля, че и останалите хора по света има някой, който да каже аз съм щастлив през голямата част. Така се чувствам на ежедневието си. Колкото по-малко насочваш фокуса към чувствата си, по-добре. Понеже то всичко отминава, всичко е преходно. Между другото, в българина има запазени много черти, но ето сега наскоро бях в Родопите, тези черти там са запазени. Там няма да те излъжи човека, винаги ще ти даде, винаги ще ти помогне, няма да търси нещо в замяна на всичко това нещо, докато, как кажа, тук в равнината, като че ли хората малко позахитряха, винаги търсят ползата. Добре, аз ще свърша нещо, ама ти какво ще направиш за мен? В планините това нещо го няма. Определено, човек изгуби ли вяра, това е едно от най-лошите неща. Докато имаш вяра, ти пробваш различни варианти и рано или късно нещо, към което си тръгнал, то ти се случва. Обаче изгубиш ли вяра, ти просто представаш да се бориш. Характера на българина, тая отмъстителност, което е едно от лошите черти, понеже одеве ме попитахте. Като не може с добро, с лошо. Като спомена зависта, което наистина вярвам, че това е много лоша черта наша, мислиш ли, че тогава ние сме съединени като народ, като българи? Много интересен въпрос. Благодаря ти, че ми го зададе. Доста съм мислял върху това и съм наблюдавал българите като цяло в това направление. Нашето народно събрание пише Съединението прави силата, но един от основните проблеми е, че никой не го спазва това нещо. Точно обратното. Българите са силни като индивидуалности. Разбира се, това е мое мнение. Трудно работят в група и като колектив. И навънка това нещо се забелязва. Като общност не сме сплотени. Трудно се случват нещата. Даже на едно обикновено събиране, всеки се събира по групички. Това ми е направило впечатление. Даже и тук се забелязва това нещо. Почнем да работим повече заедно и намалим егото си, резултатите скочат нагоре веднага.